Обявявам минута мълчание в памет на жертвите на комунизма. Първи февруари е ден за признателност и почет към жертвите на комунистическия режим. На този ден, преди 78 години, така нареченият Народен съд осъжда на смърт трима регенти, 67 народни представители, министри, генерали, полковници. Вече дълги години на тази дата демократичната общност почита невинните жертви на комунизма по предложение на президентите на Република България от СДС, доктор Желев Желев и Петър Стоянов. Официалното отбелязване датира от 2011 година, когато по предложение на правителството на ГЕРБ е утвърдено. Той поставя началото на унищожаването на цвета на нацията, за да могат съветските окупатори и нашите комунисти да установят лесно своят режим. Днес почитаме жертвите на комунизма, избити от така наречения Народен съд. След 9 септември 1944 година България потъна в беззакония, насилия и масови убийства, чието ужасяващ опит да им се придаде привидна легитимност бе така нареченият Народен съд. Народният съд, който можеше да те осъди на смърт, дори когато и ти физически вече не си между живите. Народният съд, който само жаждата за мъст, а не правото произнасяше присъдите. Този Народен съд, който в името на народа осъди българският народ на комунистическа диктатура за десетилетия наред. На 1 февруари 1945 година бе осъден на смърт и физически унищожен българският политически елит –